16 век. От Европа на запад потеглят кораби да завоюват нов свят. Америка. С мъже нетърпеливи да опитат късмета си, да се впуснат в приключения в нови земи. Те жадуват да прекусят непознати морета и да открият неизвестни страни, да намерят злато по време на експедиция високо в Андите. Мечтаят да проследят пътя на изгряващото слънце до Елдорадо и загадъчните златни градове. Vision представя серийния анимационен филм «Тайнствените златни градове». Children of the sun, see your time has just begun. Searching for your ways through adventures every day and night. With the condor in flight, with all your friends in tow, you search for the cities of gold. Wishing for the cities of gold. Someday we will find the cities of gold. Cities of gold. Cities of gold. Someday we will find the cities of gold. Естебан и приятелите му успяват да проникнат в базата на Олмеките. Калмек ги намира и взима Зия за заложница. Огромна бойна машина си пробива път през тунелите на подземния храм. Какво е това нещо в небето? Погледнете там горе! Тайното оръжие на Олмеките. Бягайте! Бягайте! Свършено е с нас! Господи, сигурно сънувам. Командире, това е кошмар. Не вярвам на очите си. Как е възможно да лети? Идва право към нас. Какво оръжие? Само погледни тези огромни дупки. Не мога да повярвам. Ей! Мендоса, видя ли къде отиде? Да, преди няколко минути тръгна към планината. Към планината? Чакай, Естебан. Почакай, нима не разбираш. Не можем да победим Олмеките само с златния кондор. Дори не е въоръжен. Какво друго ни остава? Няма да оставим Зия в ръцете им. Не, но не виждам как ще се бием с тях. Още не знам. Ще полетим и ще действаме според обстоятелствата. Всеки път едно и също. Постоянно импровизираш. Естебан. Нямаме време за губене. Трябва да спасим Зия. Точно така. Идвам с вас. Това е златният кондор. Не забравяй, че този път не сте въоръжени. Поемаш огромен риск, Естебан. Опитайте се да разберете. Не става въпрос само за Зия. Животът на всички ни е в опасност. Естебан, внимавай!
Какво ги прихваща? Да не са откачили? Добре, командире. Да се махаме. Омръзна ми. Това тук минава всякакви граници. Не мога повече. Не, Гаспар, оставаме. Чудовището ще ни отведе до вратата на златните градове. Какъв звяр само! Златният кондор никога няма да победи. Мендоса ще измисли нещо. Ще видиш. Успяха да ни огледат много добре. Вече знаят, че не сме въоръжени. Естебан, виж! Зия! Естебан! Отлично. Видяха я. Сега с готовност ще ни последват навсякъде. Велики Менатор, мога да ги принудя да кацнат. Не, Добра идея. Започвай. не стреляйте. Оставете ги. Спокойно, млада госпожице. Сами ще вземат правилното решение. Внимание до бойната станция. Добре, следват ни по петите. Само гледай да не скъсят дистанцията. Завий надясно. Сега набери височина. Добре. Могат да маневрират. Увеличи дистанцията, Естебан. Пазете се! Бягайте! Помощ, Мендоса! Мендоса! Бързо. Трябва да се отдалечим от планината на огнения щит. На къде да карам? Натам. Мисля, че се отървахме от тях. През живота си не съм бил по-оплашен. Мислих, че това е краят. Какво ще правим сега? На къде да летим? Ето ги! Ама че тъпа машина. Справят се много добре. Да ги поизплаша ли с тайното ни оръжие?
Да, Калмек, може, но не стреляй по тях. Естебан! Заемете позиция над Кондора. Точно над нас са! Нищо не мога да направя. Летят много по-бързо от нас. Трябва да се измъкнем. Оръжието ще ни изпепели за секунди. Естебан, Тао, забравете за мен. Спасявайте се. Изпросиха си го. Пълна мощност. Сега какво? Това не може да продължава вечно. Трябва да намерим начин да се издигнем над тях. Тао, поеми управлението. Искам да ме заместиш. Чакай малко. Ще се опитам да скоча върху машината. Възможно ли е? Така мисля. На покрива видях нещо много интересно. Продължавай. Хайде, Тао, сега! Не, идвам с теб. Хей! Само не пускай ръката ми. Къде изчезнаха? Издигнаха се. Някъде над нас са. Сигурно са се скачили. Не могат да ни свалят, нито да избягат. По дяволите, как се управлява това нещо? Предпочитам океана. Хайде, Кондоре! Какво беше това? Велики Менатор, виж, спускат се. Свалихме ги. Не, Естебан, Тао, не. Изглеждаше толкова лесно, когато го управляваше Естебан. Ето ги пак. Проклети олмеки. Стига сме си играли с тях, хванете ги. Усмихни се, малката, скоро ще видиш приятелите си. Сега на къде? Може би насам? Добре, да опитаме. Напуснете станцията. Искам охрана в контролната зала. Да, сър. Къде отиваш, Естебан? Джули, ако го последваме, ще стигнем до контролната зала. Вярно.
Не разбирам. Няма ги в кабината. Търсете внимателно, не може да се далеч. Щом не са на борда, значи са наблизо. Едно е сигурно. Не мога да допусна да се измъкнат. Нареди им да изпепелят кондора, Калмек. Да, господарю. Не. Калмек до контролната зала. Контролна зала, командире, слушам. Продължаваме търсенето на децата по земя. Стрелите по кондора. Да, сър. Готов ли си? Още ли не са ги намерили? Проклетите идиоти няма да ги видят дори да са пред очите им. Какво има? Говори! Ще ги наглеждам. Ти се заеми с управлението. Добре. За какво служи това? Да видим. Хайде, Тао, размърдай се по-бързо. Бързам! Не мога да се оправя с всички лостове и бутони. Тао, моля те, нямаме време. Добре, що ме така? Какво правят? Да не са откачили. Изпратете виновниците при мен. Лично ще се разправям с тях. Както желаете. Ясно. Този служи за това, а другият... Престани най-после, не е смешно. Мислиш, че се забавлявам? Май схванах идеята. Не е толкова сложна, колкото изглежда. Какво правите тук? Калмек, Как влязохте в залата? Няма значение. Спестихте ни труда да ви търсим, сами паднахте в капана. ела да ме хванеш. Тао! Млади приятелю, най-добре хвърли ножа. Върви, Естебан, намери Зия. Аз ще се погрежа за него. Веднага се връщам, Тао. Махай се! Какво чакате? Вържете го преди да е избягал. Проклети идиоти! Войници, след него! Бързо! Да, сър! Зия! Естебан, насам! Какво те прихваща? Ще затворя вратата. Естебан. Естебан, как се озова тук? Бях горе, докато вие ме търсихте долу. Знаеш как да отвориш вратата, Калмек? Да, господарю, бързо! Топлинният лъч! Да, сър! Веднага, сър! Този път загуби играта, Естебан. След по-малко от минута ще отворят вратата. Само почакай. Уверявам те, че всяка съпротива е безсмислена. Хвърли ножа. Полудя ли? Това няма да ти помогне. Не бъди толкова сигурен. Естебан, веднага хвърли ножа. Съветвам те да не се приближаваш. Няма да се поколебая да го използвам.
Качай, Зия! Над езерото сме! Естебан! Спри, Естебан! Господарю Менатор! Тези деца не спират да ме изненадват. Ако бяхте побързали с вратата, нямаше да избягат. Извадете ги от езерото. Не забравяйте, че без тях не можем да влезем в златните градове. Дръж се, Зия, ще те спася. Олмеките не са победили. Още не. Следващия епизод. Естебан и приятелите му бягат от омразните олмеки. Един мъж със странна маска предлага да им помогне. Той се представя за върховния жрец на златните градове. Гледайте следващия епизод на Тайнствените златни градове. Преди 3000 години маите още не били построили своите храмове, а ацтеките своите пирамиди. В Мексико живял тайнственият народ на олмеките. Този факт е известен едва от 100 години. И днес не знаем почти нищо за тяхната история или за гибелта им. Изчезнали са внезапно, малко преди възхода на ацтеките. Както може да се очаква, ацтеките си присвоили древните олмекски богове. И двете племена са почитали слънцето. Ацтеките често извършвали жертвоприношения на деца в чест на бога на слънцето. Вярвали, че така го зареждат с нова енергия. Олтарите за човешки жертвоприношения поставили на върха на пирамидите, за да бъдат по-близо до слънцето. Никой не знае колко деца са избити на тези религиозни церемонии. Пленените от страховитите ацтекски войни също били принасени в жертва. Ритуалните танци се изпълнявали на площадката пред пирамидите. Там войните изразявали радостта си от победата. Въпреки всичко, ацтеките били победени от европейските войници, които Кортес довел от Испания. Кортес разрушил всички главни градове, но храмовете и пирамидите край Мексико Сити останали непокътнати. Испанците не ги докоснали. И днес тези пирамиди пазят зловещи спомени за човешките жертвоприношения на ацтекските жреци. Някои твърдят, че духът на древния бог още витае наоколо. А може би това са душите на хилядите невинни деца.
Довиждане. До следващия път. Гледахте епизод от серийния анимационен филм «Тайнствените златни градове», представен от Диема Вижен. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Кристина Ибришимова, Ангелина Славова, Петър Чернев, Николай Николов. Преводач Йорданка Василева. Тон режисьор Тони Тодоров. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Cities of gold, children of the sun. Someday soon you're gonna find that your destiny holds the secret, holds the key.